С какво се занимаваш, кажи ми? Студент съм и имам бизнес за ентертеймент събития в Нидерландия. Добре, а как ти дойде идеята за такъв бизнес? Исках да се занимавам с събития, които да бъдат партита, концерти и така нататък. Да събирам хора, да ги радвам чрез музика и така се роди Balkan Madness. Balkan Madness, така се казва твоят бизнес. Точно така се казва бранда. От колко годишен го започна? Бях на 19, преди 2 години почнах. През какви трудности мина, докато вече можеш да кажеш, че имаш бизнес? Чисто административно да се науча как да си файлвам ватритърните. Иначе казано ДДС декларации на всеки квартал. Значи бюрократщина, искаш да кажеш. Да, друга трудност, която срещаме, е това да привличаме чуждестранни студенти, тъй като нашата общност е много българска. А пък ние искаме да сме инклюзив за всички националности, това също е нещо, което ни е малко трудно, ама всичко с времето. Тоест вие искате да направите готини партията за всякакви За балканци, но сме отворени за всяки националности, които искат да видят каква е балканската култура, каква ни е музиката и да се забавляват с нас. Добре, какви са ти целите за следващите години? Целите са ми да разрасна Balkan Madness и да достигна до широка маса от чуждестранни студенти, да правим събития, които да бъдат с чуждестранни изпълнители. Искаме да се развием извън пределите на градовете Бреда и Айндховен, да достигнем до Роттердам и Амстердам, а защо не и държавите съседки. Това са много яки цели, между другото. Добре, няма ли да дойде в България? Balkan Madness едва ли ще дойде в България, защото тук има пренасищане от партита, но кой знае, някой ден може да се измисли нещо интересно с подходящия екип. Значи, ако решиш някой ден да дойдеш в България, сега ще ти кажа нещо, с което даже може да ти излезе и на оферта. Енергото БГ. Това ми е супер познато вече. Супер познато ти е. Значи за бизнеси. Точно така и то с директна отстъпка. Брат, Енергото БГ направо ще ме върне в България и ще почна тука.